Здравейте, както сте видяли от заглавието, в това видео ще ви покажа как да си направите хляб, който става за под 10 минути готов. Не трябва да втасва, не трябва да го месите, просто слагате го да се пече за 40 минути и си имате топло, вкусно домашно хлебче без абсолютно никакви усилия. Първата стъпка е да смесим 400 грама кисело мляко с една чайна лъжичка сода, като ги разбъркваме и целта е да ги оставим за 1-2 минути на страна и те ще шупнат. През това време ще пресеем около 500 грама брашно. Като цяло се получава с всякакъв тип брашно, няма значение дали бяло, пълнозърнесто, от лимец, важно е да е някакво глутеново брашно, за да бъде по-мекичък хляба и за да успее да се надуе. Важно е да пресяваме брашното, защото по този начин влиза повече въздух в самия хляб и пак става по-мекичък. Сега слагам една чайна лъжица сол, разбърквам с дървена лъжица и правя кладенче в средата, в което ще сложа останалите съставки. Сега чупя 2 яйца, които, както казах, ще сложим по средата. Заедно с около една чайна лъжица оцет и около една чайна лъжица зехтин. Разбивам ги малко и добавям киселото мляко. Сега започваме да разбъркваме, като заграбваме отстрани от брашното и го слагаме по средата, докато се оформи тесто. Когато вече започва да се оформи тесто, го слагаме на чиста повърхност и започваме да го оформяме с ръце, защото е по-лесно. Ако тестото лепка, добавяме още брашно. Тестото трябва да е меко, така че да внимаваме с това колко брашно добавяме. Ако случайно стане по-твърдо, добавете още мазнина, дали зехтин, олио, каквото предпочитате. Месете докато получите желаната консистенция на тестото и докато стане хомогенно, брашното се абсорбира. Изберете подходящ съд, в който да опечете хляба, като имате предвид, че той ще се надуе докато го опечете. А сега избрах да го пека в кръгла иена. Значи съм го пекла и в подобен съд, пак се получава много добре. Сега вземете едно ножче и направете 3 дълбоки разреза. Включете фурната да се загрява на 180 градуса. Сложете хляба да се пече за 40 минути. Хлябът е готов и уха е приказно. Сега ще ви покажа как процедираме, когато извадим опечения хляб. Това, което правя аз е веднага го вадя от формата, в която съм го пекла и го увивам в кърпа, която седи докато се стопли. Даже обикновено си държа хляба в кърпа, в такава кутия за хляб. Друг вариант е в пикче да го затворите. Сега е време да разрежа хляба, за да ви покажа как е отвътре. Ето го, изключително мекичък, с хрупкава коричка.